Записахме около половин час Q&A видео с Радо и през цялото време ключа на Стан е бил оставен багажника. Да, честно. Това беше по-ямбулски, бъй. По-ямбулски, бъй. Да изградиш мускул, когато си дълги, отколкото скъси, предполагам, крайници. Ето, трябва да е това. Да, не е завършен въпрос. Да. Ами... Според мен е малко спорно, да я знам. Много зависи. Да, много зависи. Те реално, защото нали, повече по-високи хора, уж по-трудно катват мускулна маса. И следващото време гледаш скалата. Или да. Гледаш Анди Болтън, който е първият път, който влиза в залата, дърпа 220 кг тяга и кляка, спирам 180 кг. И просто е грамаден човек с масивен скелет. Да, според мен това е по-скоро стереотип и до някъде визуална заблуда, защото ако имате, примерно, дълги крака и те са нали, доста мускулисти, като са доста мускулна маса, то да, винаги ще изглеждаш просто по-дълги и по-слаби, отколкото някой с къси крака. Това е. Да, защото съм виждал и на снимки хора, дето примерно са по 1,60 в реалния живот, обаче на снимките изглеждат нали, нормални и изглеждат супер масивните. Кой е? Ето нацепене. А, да. На снимка лежа. Да, да. Защото като си по-нисък, още взето ти на снимка ще изглеждаш доста по-добре, пък и на живо може би, като си без дрехи. Докато ако си по-висок, може да имаш като количество мускулна маса повече от, да речем, ниския човек. Ще изглеждаш по-клощав на снимка. Да, ще изглеждаш доста по-клощав и като цяло. И освен това има и още нещо, че размера на скелета, дължината на косите не определят къде са ви заглавните места на самите мускули по тях, не определят самата архитектура на самия мускул, защото същия пример, аз имам много дълги фемури за моето тяло, Стан има още по-дълги фемури за неговото тяло, обаче краката му изглеждат по-големи от моите, нищо че аз клякам с доста повече кила, примерно имам много повече сила в краката. Просто неговите заглавни места са такива, неговите мускули, самите така наречени коремчета на мускули, на мускулите са просто по-обемни. Той може да натрупа много повече мускулна маса, отколкото мен. Аз ако натрупам мускулна маса, моите крака ще изглеждат квадратни, а неговите са доста заоблени, естетични и така нататък. Което пак всичко се свежда до кинетика. Да. Неща, които не може да променим, за жалост. Така че просто тренирате, станете нацепени, най-добрата версия на себе си това. Пак са някои въпроса, Но да, първи изглежда добре, смислене. Можеш ли да изградиш страхотно изглеждащи крака без клек, да кажем основно с лег прес, лънджес, което са напади, Bulgarian Split Squat и Stiff Leg Deadlift? Можеш. Смисъл, да. Има много грешно разбиране, че нали, клека е достатъчен за развитие на крака. Смисъл, трябва само да клякаш тежко и ще имаш големи крака. За някой това работи, да. Хора, които си клякат перфектно направо надолу, те са бюнати, смисъл, те са изградени да клякат. И пак не е оптимално само да клякаш. Да, и пак не е оптимално да клякаш само, но има хора, които ще направят доста добри крака само по този начин. Обаче за мен, например, с тези дълги крака, аз при клека не използвам толкова квадрицеп, сигурно колкото задник и кръст. Определено еректори. Особено като правя лоу-бар клек, аз правя повече гъси еректори и това е. Естествено за ти краката, но не толкова. Така че специално за мен, само с клек, едва ли ще направя добри крака. Даже по-вероятно да направя добри крака повече с хакен клек, лек преса и разгъвен, отколкото с клек. Поне така смятам. И Лей Нортън също беше казал това. Че ако се насочи повече към бодибилдинг, ще прави повече хакен клек, лек прес и така нататък, защото може да тренира повече квадрицепси и така нататък. Пустим ли той каже нещо? Да.
Спокойно. Еми, аз също съм на това мнение, защото някои хора просто не са пригодени за клек. Говориме заден клек, примерно. И в случая здях почти по-добре да включат и други упражнения, които позволяват да се натварят краката по по-добър начин, за да има по-добър прогрес. И примерно клек се води базово упражнение, което натоварва глутеусите, квадрицепсите, задните бедра и пръстите и така нататък. И още взето, ако вие направите клек, то тогава може би ще трябва да правите по-голям обем от други упражнения, за да може да натоварите тези мускули по същия начин и в крайна сметка да прогресирате те, защото примерно да речем, ако смените от заден клек на преден клек, то най-вероятно тогава задните бедра ще получават по-малко обем и може би ще трябва да увеличите обема за тях от друго упражнение, което е само за задни бедра и така нататък. Поне, общо взето има и още нещо, което трябва да се спомене, че не може с едно упражнение да тренираме всеки мускул максимално. Примерно с клека, всъщност зад бедрицата почти не участва, няма активация и затова примерно аз много обичам да комбинирам клек с бедрени, да, едностранно, примерно сгъване за задно бедро и няма абсолютно никакъв проблем, защото тези мускули поне до един момент не участват заедно в това упражнение. Отделно, че примерно квадрицепс е много голям мускул, който има 4 глави и може с примерно с едно упражнение, примерно с преден клек да се натовара повече една глава, с заден клек друга, а вече ако правите примерно бедрено разгъване, това е единствения начин да тренирате ректус феморис, този дългия мускул. Може тук. Да отговоря на този въпрос също. За чит дей. Имам един въпрос. Мерси, че ме прекъсна. Извинявай, ми прекъсна. Баси. Кул, търсете въпроси. Тук имам много як въпрос. Okay. Кой метод е по-добър за покачване на сила? 3x5, 3x3 или 5x5? Бях гледал клип, в който се казва, че 5x5 по-скоро пада към категорията за изграждане на мускулна маса, не толкова за сила. Дай ти. Аз имам почвам. Добре, проче, това са просто различни схеми. Мисля, че нищо не ти пречи да правиш и 3x5, и 5x3, и 5x5. Вече, може 8x3 пак качваш. Може 8x3, примерно 3x8 и така нататък. Вече, колкото по... В смисъл, ако целта ти е 3 бой, т.е. да дигнеш макс за едно повторение, трябва да правиш колкото можеш по-малко повторение. В смисъл, от 1 до 3, по някой път да разнообразяваш с 5, с 8 и така нататък. Според зависи от схемата, която някой прави, но някак да станеш супер силен, в смисъл за едно повторение, ако не практикуваш точно това повторение, този макс. О, тук ме питат за зоптите бустери. Чакай, още не сме довършили. И другото, което примерно при 3 серии по 5 повторения, обема е по-висок, отколкото 3 серии по 3 повторения. И в крайна сметка, вие все пак трябва да се структурирате така упражненията, че да може да се вмъквате в обема, от който ще се възстановите, защото примерно при 3 по 3, да, интензитета е по-голям, отколкото 3 по 5, но в случая при 3 по 5 обема е по-голям и знам ли, според мен просто трябва да решите от какъв... То не решавате вие, ми просто да разберете от какъв обем бихте се възстановили добре и просто така да структурирате сериите и повторенията и упражненията, че да може да възстановявате добре и в крайна сметка това трябва да съвпада и с целите ви. И това не го обясних добре. Нищо, аз според мен го обясни много добре и аз това, което бих добавил, че това, което виждаме от проучванията, които сравняват различни натоварвания, как те влияят върху мускулната маса, че реално обема, общия обем е нещо, което определя дали ще качате мускулна маса. Независимо дали го правите с малко повторения или с много повторения. Проблема е, че като правите много тежки серии, примерно 8 по 3, 8 серии тройки само, след примерно 10 седмици вече ще сте изгърмяли, ако правите на всяко упражнение. Просто нервната ви система ще е леш. Тоест имаме възстановяване на мускулите, което е сравнително бързо, обаче все пак както ралкаст трябва да внимавате с обема, и имаме и възстановяване на нервната система. Ако правите всеки ден максове на тяга, просто това не знам, това звучи като в някакъв хорор филм. Така че дали е 3 по 3 или 3 по 5 е въпрос на просто на структуриране на самия план. Трябва да има някакъв план, който върви с определен интензитет, дали се редува както е в DUP програмите и така нататък. Да. Защото, примерно, аз това, което правя, съм го споменал в моя клип, е, че всяка седмица аз сменям повторенията. Примерно, на горен лек съм споменавал, че една седмица правя 3 серии за 5 повторения, друга седмица правя 3 серии за 4 повторения, друга седмица следващата правя 3 серии за 3 повторения, след това се връщам. И това го правя с цел, за да мога да повиша интензитета,
с седмиците, след което да се върна на по-голям обем с по-голяма тежест. Защото така, като намалям повторенията, аз лично смятам, че по-лесно ще се покача силата, отколкото ако само седите на 3 серии по 5 повторения. Периодизацията. Със сигурност, това, е, това между другото е супер периодизация и това, което примерно Джеф правеше, Джеф Албъртс, примерно 3 серии 5 повторения на седмица, следващата седмица 4 серии по 4 повторения, последната седмица 5 серии по 3 повторения. Тоест, добавя една серия, маха едно повторение. След и това е примерно дило от седмица и след това почва от начало. И между другото така качвах сила много постепенно, много равномерно, беше супер. Отново, има няколко начина да стигнете до... И след това, когато му казах, че това беше преди доста време, че искам да отида на 3 боди, също нещо, което той направи, беше окей, правиш 5 серии по 3 повторения, след това правиш 4 серии по 2 повторения и накрая правиш последната седмица 5 единици. Тоест той ме накара да тренирам специфично за 3 боди, защото там спецификата е, че дигаш, правиш едно повторение с максимален брой килограми. Да. Друг въпрос ме хубав там, е ли? Има доста въртле, има супер много. Тук има дали да взема азотен бустер. От скоро време само ме питат пие ли някакви добавки. И аз като ми кажа не, те ми викат е как няма да пиеш бе, вземи си един азотен бустер поне. Аз не скъпи бустер. Той пи бустер. По принцип, по принцип азотният бустер се прави от кафе, около 200 мг кафе слагат в повечето бустери. Цитрулин малат, около 2 грама, работеща доза е 5 или 6, ако не се лъжа. Мисля, че е между 6 и 8 последно, като бях чел следвания. Аз съм го чел доста отдавна, ме беше около 5. Няма значение. Не съм видял някъде да слагат 5 грама цитрулин малат. Макс 3. Слагат ви, примерно, бета-аланин, 1 грам, работеща доза, мисля, че беше 2 или 3, нещо такова. В крайна сметка ви слагат повече кафе и по-малко от другите съставки и цената е около 50 лева. 50, 60, има някои до 80 и 90 азотни бустери. Тоест купувате си едно много хубаво скъпо кафе с някакви добавки, които са вкарани там, колко да ги напишат, тъй като те дози, които са вкарали, те не работят оптимално. Те просто дигат цената. Да. И най-любимото е такова, смисъл, че просто пиш, че бленда, която е да, защитена с... защитена е примерно с патент, за да не окупира някой, пише само, че е 5 грама и пише вътре 20 неща и не знаете от кое колко има. Да, пише примерно Energy Blend, кафе, юхимбин и какво беше още. Това и още 200 неща, които да. Не знаете и от кое общо, колко има. И общо пише 400 мг, от които реално те могат да ви сложат 200 мг кафе и останат 200 мг, те примерно комбинират кофеин с таурин. Таурина, мисля, че трябваше да е около 2 грама, за да оптимално задейства. Общо блендата е 400 мг, има кафе и таурин. Това беше и нашето видео от тренировката ни с Радо. Естествено, неговия едит беше доста по-готин. Като цяло нашите кадри не бяха много добри, но се надяваме, че ви е харесало това, което направихме следващия път, че се постараем повече определено. Не забравяйте да харесате видеото, да оставите коментар и да последвате Радо и нас във Facebook, Snapchat и всички социални мрежи, за да сте винаги осведомени за новите неща, които пускаме. И все пак, ако наистина искате да видите подобна колаборация отново, освен че може да ни ставите идеи за това какво да правим, например някакво предизвикателство с 5 или 10 000 калории, моля харесте това видео. Наистина е доста важно. Ако минем 5-6-700 лайка, ще е супер. Това ще е първото такова видео в канала. И общото това е. Така че надявам се, че ви е харесало и до следващия път.